И здравейте, звездички, аз съм DustStar.bg. Това тук са 5 неща, които може би не знаете за Майнкрафт. Нека да правим едното. Така, нека първото, което мисля, че не го знаете. Но някои, които си играли от отдавна Майнкрафт, сигурно са го забелязали. Ето, изнеси, че взимам така, нека си казвам. Би трябвало да са го забелязали. И трябва да целиме точно ъгъчето и минаваме през таклото. Нека да се засилиме. И не. И не. Ето, както видите вече, аз съм в стъклото. Мога да чупа. Ето. Щупих даже едно стъкло. Мога да прекопам. И ето, отново. Чупих едно стъкло. И това беше първият глич. Така, вторият. Soul Sound, виждате, че като влезем в него, отиваме по-надолу. И ето, като отиваме тук, започваме да горим, защото Soul Sound е по-нисък блок. Ето, вижте как потъваме. И ето още малко Soul Sound, бъгове. Ето, видите как ще ходим нормално по Soul Sound. Както тичаме, но когато под Soul Sound сложим лед и започваме, опитваме се дори да тичаме, но нищо не става, ето забелязвате. Ето нищо не става. Така, гейм от едно. Нека да си изпълнаме на прасенец. Сложим на седмо. Взимате си някакви блокове, стига да имате. И както знаете, цъкате два пъти, сменете бързо и вече е под ваш контрол. Ето, даже го направих от първия път, много рядко го правя. Ето, вижте, вече под мой контрол, ето, може да си взема меч. Но в някакъв случай не си пускайте инвентара. Защото ще трябва да го правите. И ето може да се биете. Ето, може да се биете и всичко. И последното нещо, което забравил съм как се пише, кой друг глич също трябва да. Да, също ако ето, лодка. Виждате, слагаме една лодка и вижте. Но трябва някой да ми я щупи, защото иначе не става този лид. И като ви я щупи, вие потъвате в земята и някакси така, само главата ви се вижда. И това е глич. Съжалявам, че някой път ще ви направя другия епизод. Ще направя как да си направите тайна врата в къща и това беше от мен. Надявам се да ви е харесало и довиждане!